Хей, здравейте приятели, аз съм Айханин Фая. Този видеоклип ще е коренно различен от всичките ми видеоклипове до сега. В този видеоклип ще ви разкажа една история. История, която може наистина много да ви докосне и да ви промени живота от части. Когато разказвам тази история, трябва да вникнете много добре в текста, понеже там се крие истината. Преди да започне видеоклипа, ще ви помоля един лайк, един коментар и едно споделяне. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Също така искам да ви помоля, ако се затруднявате при намирането на филми, долу в описанието ще има линк към YouTube канал, който създава трейлери за най-новите видеоклипове. Вижте му канала, вижте какви клипове качва той и се абонирайте, знаете с какво, с камбанка. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Здравейте, приятели! В днешно време все повече и повече родители се оплакват, че вече доста зрели деца не правят абсолютно никакви планове за бъдещето. Може да се види много често картина, когато тинейджерите вместо това да търсят начин и възможности да печелят първите си пари, все повече и повече предпочитат да играят ден и нощ компютърни игри и да харчат парите на своите родители. Понякога ситуацията става абсурдна, когато родител вече поема инициатива сам да търси работа за своето дете. И често картината даже е смешна, когато родителите носят на интервю своят 18 годишен син, когато човек има огромно желание да работи, но нищо не се получава. И както показва нашата история, това със сигурност не е повод за отказване. Клейн Луис от Брейсбейн, Австралия, просто е мечтаял да си намери работа. В младините си той не е искал да стои и да прекарва по цели дни играйки компютърни игри, а е решил в свободното си време след училище да прави нещо полезно. Може би всичко би било много просто. Тинейджерът да си намери работа, ако не беше едно но. Клейн е страдал от аутизъм и именно това се е превърнало в пречка за изпълнение на плановете. Самият Луис е бил много отговорен и лоялен, но тъй като начина му на говорене и държание не е като на останалите хора и понякога реакцията му на някои ситуации от живота могат да се считат за странни. Работодателите веднага са си правили заключение след първото впечатление, твърдейки, че той не умее нищо и няма да успее да работи. Всеки път, когато Клейн е отивал на интервю за работа, неговите родители са били сигурни, че той ще се върне с отказ. И така това е продължавало цели 2 години. Всеки път са му отказвали, намирайки нови причини, но Клейн се е оказал от упоритите хора, които не са се отказали. През 2018 година е последният път, в който той е пробвал да се устрои някъде на работа. Той даже е отишъл да пита за работа на непълен работен ден в ресторант, но и там са му отказали и се е запитал какво следва от тук нататък. В крайна сметка това не е било само работа на непълен работен ден, а за неговото място в този огромен свят, заработване на пари, семейство и развитие. Един ден на неговите родители е дошла прекрасна идея да направят брейнсторминг с него, за да може той сам да приеме решение точно с какво би искал да се занимава в живота и какво може той най-добре. Както след това е разказвала майката на Клейн, Лора Луис, с мъжа ми се научихме да не ограничаваме сина си. Ние се опитвахме да го възпитаваме като съвсем нормално дете и не правейки инвалид от него. Именно така една вечер на домашният съвет Клейн е удивил своите родители със своята идея за бизнес, която в началото се е приела като абсурдна, но родителите са го подкрепили. Така и на бял свят се появява Clay's Bin Cleaning, компания за почистване на кошове за боклук. Възможно е някой от вас да си помислят, че това е лоша идея, но някой е бил длъжен да изпълнява и тази работа. Както разказва Клейн, аз просто мислех с какво мога да започна, за да няма конкуренция и да не трябва да инвестирам големи суми пари. И това е първото нещо, за което се сетих. Всеки ден след училище Клейн се е качвал на своето колело и е потеглял по своят квартал Рейланд и е предлагал на всички да чисти техните кошове за боклук и за негово голямо удивление хората са се съгласявали. За потенциалните клиенти това не е била огромна сума. $10 за един контейнер и по $5 за всеки следващ. И за повечето хора е било много по-лесно да платят на момчето, отколкото сами периодично
да си ги измиват. Разбира се, работата не е била лесна, особено лятото. В началото е било много сложно, както всички знаят, контейнерите и кошовете за буклук миришат много лошо. Плюс това там има и много мухи и насекоми, а за Клейн обонянието е значимо, понеже той е изключително чувствителен към миризмите, светлината и звуците заради сензорните разстройства, които имат повечето хора с аутизъм. Но даже не забелязвайки ужасният мирис и условия, Клейн не се е отказал. След това той се разработил нужният набор за работа, маска, ръкавици, инструменти и работата е станала много по-лека. Родителите са били приятно изненадани, че техният син се занимава със своят бизнес, правейки хубави пари от това. Това е означавало, че когато той завърши училище, той ще има създаден пълноценен малък бизнес. За съжаление, нивото на безработица и непълната заетост в Австралия сред инвалидите е невероятно висок. Плюс това работата ни дава удоволствие и ни се повишава самооценката. Не е удивително, че бизнесът е успял да помогне на Клейн да създаде добра репутация, също така и да стане по-уверен в себе си. Сега той може спокойно да се договаря с хората, да преговаря и да приема допълнителни поръчки и колкото да е странно, дървото е пуснало своят плод. Съвсем скоро бизнесът на момчето е започнало да се развива. Слуховете за неговата услуга веднага са се разпространявали по целият квартал, а след това и целият град, и когато бизнесът е достигнал това ниво, в което той не е успявал да се справя сам, младият предприемач е започнал да наема своите съученици, за да разделят по-равно натовареността. В началото е наел 3 човека, след това са пораснали на 10, а с времето са стигнали до 30 човека персонал. През януари 2019 година, една година след основаването на бизнеса, компанията е имала 70 постоянни клиента, в това число и крупни клиенти като заведения и ресторанти, а чистата печалба на момчето е била $7000 на месец. Но това все още не е било успех за него, не гледайки факта, че Клейн е започнал да заработва повече отколкото неговите родители. Той не е решил да се спира и е продължавал да разраства клиентската си база, като покрива не само родният си квартал и град, но и приемайки поръчки и извън неговият град. Освен почистването на кошовете, компанията на младият предприемач е започнала да разширява предлаганите услуги, а именно такива като почистване на територията около къщите, изхвърляне на боклуци, включително и строителни, услуги за почистване на пътища, измиване на автомобил на адрес. Като цяло абсолютно всичко, каквото иска клиента, свързано с почистване. Както се оказва, той е имал явен предприемачески дар. Колкото и да ви е трудно да повярвате, той сам контактува с клиентите и преговаря с тях. Даже майка му помага в това. Тя се занимава с документацията, отговаря на телефонни обаждания и онлайн обратна връзка. За тези свои удивителни резултати от своят бизнес той даже и получава награда от губернатора на Creative Futures, посветен на хора с аутизъм. Младият предприемач не забравя и за почивка. Той планира да посети Дубай за първенството по Формула 1, когато всичко се нормализира в света. Освен това, той много обича и автомобилите. На тези години е успял да си купи няколко автомобили, сред които е червеният Mercedes-Benz. Но и далеч това не е всичко. Освен това, че той може да си позволи всичко, той не забравя да насърчава и мотивира своите служители. В неговата компания има специални автомобили за неговите служители. Клейн даже са го поканили в телевизионно шоу, където той споделя своят опит и е разказал за това, че не се струва за нищо на света човек да се отказва. Способността да вярваш в себе си и в другите, не само на хора с аутизъм, но и в напълно здравите. Също така, младият предприемач е споделил, че всеки може да намери своето място на тази огромна планета. Даже е споделил няколко идеи, които според него са много перспективни, тъй като семействата прекарват по-голям процент от деня си на работа, затова те винаги се нуждаят от помощ. Като разхождане на кучето, може би на някому е нужна помощ за поливане на растенията си, косене на трева или чистене на басейн. За такава работа всяко семейство е готово да плати, е споделил предприемача. И на това може да се строи даже цял бизнес. Той има много планове за бъдеще. Сега Клейн се е фокусирал изцяло върху своят бизнес. Той има много планове за бъдеще, свързани с разширяването на фирмата и на други континенти. В това число въвеждане на нови продукти, които в съвременния свят са много необходими. Историята на Клейн показва, че всеки човек
на нашата планета Земя има място под слънцето. Даже човек с аутизъм, който в продължение на 2 години всички работодатели са му отказвали, е успял да докаже това с своят собствен пример. Приятели, това беше всичко за днес. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да го харесате, коментирате и най-важното да го споделите с ваш приятел или познат, който е изгубил мотивация и твърди, че няма как да успее. Също така не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка, за да получавате известия при качване на най-новите ми видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!